И какво става, хора? Аз съм Алекс и съм тук с едно ново видео. Да, още съм болен. Но ще трябва да ми мина някого. Това е един и същ ден, в който снимах и на Brawl Stars, и на това, и на това, и на всичко. Но този клип ще го кача малко по-късно. Например, вие ще го гледате на 1 януари. Тогава няма да сте, тук няма да. Сега чакаме да ни пусна в играта. Ето я. Сега виждате, имаме 37 800 лева. Пари, долара имаме в самата игра, хора. Наистина не бе добре. Но поне си лежа. И понеделник ми няма да ходя на училище, ако продължава така боленост. Не знам защо тази врата. Не да, нормално трябва да се отваря навътре. Но входната, защо ще отваря на... Но входната ни врата... Защо се отваря навътре? Говоря за това. Не за това, не говоря за това. Говоря за предната врата, която трябва да се отваря навън, понеже защото да ще пречи за това да... Не трябва да се отваря навътре, аз така мисля, защото няма как да се търка, а и та навътре по-добре мисля. Господин полицай. Така, хора, ето ни в нашето заведение. Пак ли трябва да чистя... Здрави компютъри, всички компютъри са здрави, този е здрав. И този е здрав, но сега да се захванеме, хора, с чистенето. Защото е много по-хубаво да чистим, особено интернет клуба ни, интернет кафе клуба ни. Както виждате, си имам кухнята и този там тъпия не ни достава храната, която ни искаме. И това е малко гадничко, защото някои хора тук в компютъра пропискат да ядат храна, но няма как. И да знаете, като започнах играта, сейфа не бе се станал, не можах да го направя, но сега като е май кафе, моето кафе, значи, вече става, но тук е много назад стола. Поне не ми пука. Така, хора, ще ям кекс след малко и надявам се да мине, да здравя по-бързо и ми го пожелайте, иначе никога няма да има клип. Докато не оздравея, ако ми го пожелаете, ще ми мине още по-бързо и утре ще има клип. Гледай го само как чака. Ай махай се да не те удрам, бе. Ай махай се, по-добре ти. Хоумейстър. Така, чакам клиентелата да дойде. Аз дам. Да купя нов компютър, защото имам 37 000 лева. Са, ето от там трябва да дойде. Айде вижте, първият ни клиент идва. Но добре, първият ни клиент. Хора, за днеска. Така. Хора, сега ще направим най-якия сетъп, затова ще затворим за малко кафето ни. И гледайте сега как ще направим най-жестокия сетъп на света. Гледайте го сега. Само да си поръчам необходимите неща, които трябва. И да се фокусирам. Сега влизаме в Замазор и отиваме на
един компютър. Купуваме си този. Купуваме си един стол. Ето този. Купуваме си една клавиатура. Тази клавиатура. Една мишка. Тази мишка. Два монитора, които ще бъдат единият е този, а другият е този. И една голяма маса. И сега мисля, че всичко трябва да е дошло и да си направим нашия сетъп. Гледайте го сега колко голям ще бъде, колко я. Пиша. Това е. Сигурно е много голямо за това бъгвам. А, да, това е спълни. Това е клавиатурата ми. Това е монитора ни. Това е масата ни. Това е другия ни компютър. Това е мишката ни. И това е. Това беше компютъра. И ето го и другия ни компютър. И да започваме. Взимаме голямата маса. И я слагаме, наистина нямам представа къде. Е тук. Слагаме компютъра. Взимаме си и другия монитор. И го слагаме, вие знаете. Ето така. Компютъра го слагаме тук. Ехе. Е.
И сега виждате хора как точно го нареждаме това сета. Така, виждате хора, взимаме сега и клавиатурата, лепкавата клавиатура. И я слагаме така. Взимаме това. Взимаме си стола. И ето, най-готиният ни сетъп е готов. Сетъпът ни е готов. И хората, това си бъдат клипа, надявам се да ви харесва. До следващото ми видео, чао-чао!